Акционерно дружество Грипа е създадено през 1996 година. През същата година се въвежда в експлоатация първата в България производствена линия за преформи за бутилки от полиетилен терефталат. Днес Грипа АД е лидер в дейността си, като налага търговската марка Дипак, член е на търговско-промишления консорциум ДАСФ. Запазената търговска марка на продуктите на Грипа АД е Дипак със следните продуктови серии. Дипак Милк – серия продукти за опаковане на мляко и млечни продукти. Дипак Айс – серия продукти за опаковане на сладоледи. Дипак Фуд – серия продукти за опаковане на храни, салати, плодове, зеленчуци, меса и месни продукти. Дипак Фойл – производство на фолио, полиетилен терефталат и полистирол с широко приложение в хранителната индустрия и за технически цели. Дипак Фарма – серия продукти за опаковане на фармацевтични продукти. Дипак Агро – серия продукти за опаковане на химически продукти и продукти и средства за растителна защита. Дипак Техно – серия полимерни и метални технически продукти и услуги. Производствените помещения на Грипа АД са просторни, светли, оборудвани със съвременна високопроизводителна техника на водещи европейски и световни производители. Дружеството е специализирано преди всичко в екструзия на фолио, термоформоване и шприцване на полимерни изделия от полистирол, полипропилен и полиетилен терефталат, като разполага с капацитети за формоване и печат на различни видове опаковки за хранително-вкусовата промишленост, като кофички за кисело мляко, опаковки за сладолед, салати, шоколадови изделия, агроопаковки, опаковки за фармацевтичната индустрия и други. Грипа АД е единствената компания в бранша, която предлага комплексна изработка на една опаковка от фолиото за формоване до крайния полимерен продукт, включително дизайн и окомплектоване с алуминиева капачка. Големи са възможностите в сферата на флексопечата и последващите операции на разролване и щанцоване на алуминиеви капачки и фолио за различните сектори на промишлеността, преди всичко за фармацевтичната индустрия. Ръководството на Грипа АД прави непрекъснати инвестиции в подобряване на производствените мощности, включително и чрез проекти по оперативна програма Развитие на конкурентоспособността на българската икономика. Още през 1999 г. за първи път се внедрява автоматизирана система за управление на финансите, доставките, продажбите, маркетинга, включително и производството. Тази система осигурява видимост и контрол над процесите в организацията и поддържане на установените стандарти в управлението и качеството. Последните 2 години Грипа АД инвестира в най-ново поколение технология за производство на фолио и изделия от полиетилен терефталат. Полиетилен терефталат има много добри механични, термични и химични показатели. Структурната здравина в съчетание с кристална прозрачност и блясък дават големи възможности за приложение на полиетилен терефталат във всякакъв вид опаковки. Превъзходната прозрачност и възможността за ламиниране го прави идеален за бариерни продукти. Полиетилен терефталат е устойчив на UV лъчи, ниски температури, киселини и алкохол. Подходящ е за контакт с хранителни продукти и медикаменти, като е напълно рециклируем и безопасен за околната среда. Убедени в безспорните предимства на полиетилен терефталата пред всички останали полимерни материали, в Грипа АД е внедрена специална сандвич технология за екструдиране на полиетилен терефталат, фолио и се произвеждат серия от разнообразни многослойни фолия с голям набор от размери, транспарентни и плътни с възможност за оцветяване в широка палитра от цветове,
ламинирани фолия с различни ефекти – метализирани, златни, сребърни, с бариерен слой ЕВОХ-П, с повишена адхезия към гъвкавите бариерни фолия. Съвременният мениджмънт на Група АД инвестира в човешкия потенциал на предприятието, като поддържа висока квалификация на служителите чрез курсове за обучение, за усъвършенстване на компетенциите, за овладяване и развиване на уменията. Въведен е екипният принцип на работа, като се осигурява благоприятен психологически климат и безопасни условия на труд. Качеството на продукцията прецизно се следи на няколко етапа в производствения процес. Изградени са и специални лаборатории, където се извършват изследвания и анализи, за да се гарантира, че реализираните продукти отговарят на европейските изисквания и стандарти за качество. В Група АД са внедрени система за управление на качеството ISO 9001 и система за управление на безопасността на храните БДС ISO N 22000-2006. Като част от хранителната верига, Група демонстрира способността си да контролира рисковете при производството на опаковки за храни. Дружеството е едно от първите в индустрията на България, което внедрява баркод система за контролиране на произведените единици, за да се осигури проследимост на произведената продукция. Традиция, новаторство, иновативни технологични решения, модерно оборудване, мотивиран, високо квалифициран работен екип, индивидуален подход, прецизен контрол, отговорност към здравето на хората и околната среда и категорично качество. Търговска марка Дипак. Група АД България.